Нека останат тези спомени в сърцата ни. Ти си един от първите, първия, който организира това нещо. И аз до края на живота си ще бъда благодарен за тези срещи, защото наистина ме изпълват с много самочувствие, много хубави неща, много хубави спомени. И затова искам да го поздравя с тази песен. А при теб ке дойда, вечно твоя ке бида. Юнак, как се казваш от диджея? Как се казваш? Ицо. Ице. Така, фона сам към нас и да се включим всички, нали така? Нали това е целта на занятието? Айде на порото! Айде всички! Постой, постой, мой.